Здравейте всички от YouTube, аз съм Верам Дайвеш Сенои. В момента падаме на Global Offensive с Fire. Обаче последните 3 рунда ги биеме. Така че сега ще снимам. Станахме контртерористи. Да, значи играме компетитив, ако не знаете какво играме, 30 рунда, 15 рунда, първите 15 едните играят терористи, то се после разменят отбори и си играят контртерористи. И сега защото почнем да снимаш, ще падам. Да, сигурен съм. Играм на мапа офис. Не, ще ги биеме всъщност, като се замисля. Добре. Малко съм задобрял, малко само. Ще мога вече да ги убивам горе-долу. Тук трябва да има някой. Обръщаме ги от 14 на 1, 5, направихме 14 на 5, разбираш. Че ако да го направим равен накрая, човек, или да пием. Да, равен. Нашия клан се казва, ето виждате, Penny's Crew. Аре, пак оттам. Картинка на Penny's, аре, то там идеята, човек. Там винаги ги мачкам. Аз тръгнах на другото позади, тръгнах на другото посока, човек. Нищо, ще ми е оттук пак. Някой ме последва, май. Някой ме последва. Човек, тия не знам, защо просто не седят и не кампят в базите си. Аз го бях на тяхно място, ще да си делит на акаунта в Steam, човек. О май гад! Браво, бате, бе! Ти си тапак! Те, какво е, не съм те убил! Ма ме кикнаха заради тебе! Те, бе! Тапанар, бат!